Филмът "Сериозен сблъсък" засяга подобна тема. Гигантски вълни, предизвикани от един огромен метеор, паднал в океана, поглъщат големи градове. Тези серии не са само фантазия, защото Земята ни е изправена постоянно пред тази опасност. Ако си представим, че Земята е с големина на една ябълка, то земният пласт, върху който живеем, ще бъде обвивката на тази ябълка. Земният пласт, върху който живеем, е толкова тънък, слаб и неустойчив, дори най-малкото въздействие, което би могло да бъде оказано отвън, би го разцепило. Опасностите не са само на небето, те са също и под краката ни. Непосредствено под земната кора, върху която живеем, е разположен магмен слой, където температурата е 1000 градуси. Понякога тази магма излиза от земната повърхност в резултат на вулканична дейност. Всъщност, нашия свят буквално виси на косъм. Нещо повече, понякога величествените планини се разпадат като късчета в резултат на тази идваща от дебрите на Земята вулканична сила. Няма начин да се избегне едно такова бедствие. Грандиозните градове и великолепните сгради които хората са построили с гордост, могат да рухнат за секунда. На Земята почти на всеки 2 минути стават земетресения. Но те са много слаби и затова хората не ги усещат. Ако Бог пожелае, трусовете биха били толкова силни, че да обхванат цялата Земя, да станат причина за настъпването на края на живота и да унищожат всичко на нея. Всъщност, със своите начупени линии и изпълнените с пукнатини тектонични слоеве, Земята е доста подходяща за земетресения.
повечето случаи хората вярват, че благодарение на направените технологии придобиват опит и биха могли да предотвратят подобни бедствия. Понякога обаче положените усилия се оказват напразни. Един от най-скорошните примери за това е станалото през 1995 година силно земетресение в град Кобе, Япония. Японците построили Кобе по устойчива на земетресения технология, но след този трус той рухва. Японците, които похарчили милиарди долари за проучвания за изграждане на система, която да съобщава за земетресенията преди да се случат, не успели да прескажат това бедствие, което дошло от неочаквана за тях посока. Сградите, за които твърдят, че ще издържат на най-силното земетресение, рухнали като кибритени кутии. Понякога земетресенията могат да станат причини за поява на други неочаквани бедствия. Земен трус на дъното на океана става причина за образуването на гигантските вълни, наречени цунами. Тези вълни могат да унищожат напълно цяло крайбрежие. Понякога разрушителното действие на вълните взима ужасни размери. Височината на вълните достига до 30 метра. Те идват за секунди, преди някой да е разбрал какво става. Тези вълни са станали причина за смъртта на стотици хиляди хора. Една такава вълна може да погуби цяло крайбрежно градче. Кадрите, които ще видите след малко, са заснети от разположени в гаража на един крайбрежен хотел камери. След малко се разбива и втора вълна.